Гениалният майстор на Възраждането. 2 века талантът на майстор Кольо Фичето е високо ценен и уважаван. Съвременниците го наричат първомайстор, Османската империя му дава орден, пари и имот, а новата българска власт го признава за архитект, а поколенията за строителен гений. За себе си казва: викат, самоук съм бил, че то кой не е самоук на този свят, но то цялото училище е пред очите ти. Ако имаш очи да го видиш, научаваш го, ако ли не, не. С албанци съм работил, с гърци, турци, с италианци, видял съм много. На тия, дето не знаят, съм го казвал. Самочувствието му на резбар намира доказателство в пръстена му, който носи на ръката си през целия си живот. На него е изобразен орел с разперени крила и пише Колмаранг 1833. Някои от църквите, по които е работил първомайстора, са разрушени от голямото земетресение през 1913 година. Светия Богородица, Свети Спас в Търново, Светия Димитър в Лясковец, Свети Никола в Горна Оряховица. Огнената стихия изпепелява конака в Търново през 1906 година и покрития мост в Ловеч през 1925 година, но по-късно са възстановени. Но Бог пази святото място – Преображенския манастир, където Кольо Фичето работи по строежа на църквата и по нейния иконостас. По източното крило, по главния вход и по звънарницата. През последните 150 години манастирът добива известност с няколко чудеса. Той оцелява през няколкото страшни земетресения, сред които и онова през 1913 година, което срутва до основи половин Търново. Нито камък от манастира обаче дори не се и помръдва. Най-фрапиращото чудо обаче се случва през 1991 година. Тогава огромен скален къс се срутва, помита и разрушава монашеските килии. По това време обаче монаси в тях няма и това ги спасява от смърт. Чудото обаче тепърва предстои. Скалният къс се отправя право към манастирската черква. На 1-2 метра от нея обаче скалата изведнъж се разделя на 2 равни по големина страховити къса, които като че ли по нечия команда се отклоняват от пътя си, минават на сантиметри от двете страни на църквата и се спират от двете й страни. Двата огромни камъка, които и днес се намирали там, показват, че Божията воля е спасила манастирската църква, камбанарията и монасите от разрушение и гибел. Прочутият майстор притежава отлични умения в чертежите, в пресмятането, ваятел на камък и дърво. Той е и строител, и скулптор, и дърворезбар. Познавал е античната, римската, бароковата и средновековната българска традиция. Но също и народната митология. Какви символи влага в своите градежи? Кръст божигробски, който е съчетание от латинския с едно късо наклонено рамо на вертикалната част на кръста, а символ на християнската вяра и на възкресението, на победата на живота над смъртта. Слънце, излизащо от раменете на кръста, символ на живота в името на Христа и на вечния живот. Това е нов възрожденски символ. Ангели с разперени крила, Божии небесни служители и вестители пазят хората и прославят Бога. Растителни елементи, лоза с гроздове, цветя, листа, символ на красотата на света и на добрите плодове. Птици в иконостаса символизират душата, духовната свобода и връзката между земния и небесния свят. Лъв символизира сила, смелост, царственост и победата на доброто и Христос над злото. Змей символизира злото, греха и тъмните сили, които доброто и вярата побеждават. Рог на изобилието символизира Божията благодат, плодородието и изобилието от духовни и материални дарове, които човек получава. От спомените на неговите наследници научаваме, че Кольо Фичето е човек с огромно благородство, скромен и най-вече силно вярващ християнин. Това обяснява голямата му любов и старание в изграждането на църковни сгради. За благодарност той получава трон в храмовете, които е строил. Това е специално място за него по време на литургия. Той неизменно присъства на църковната служба в неделя. Лицето му оставало винаги спокойно, но сериозно
съсредоточено. Слушал е внимателно думите и песнопението и е потъвал в красотата на литургията. Майстор Кольо Фичето оставя много градежи, но също духовното послание. Можете да сте господари на всичко или роби на всички. От вас си зависи. Чето моженето ни е от Бога, неможенето ние си го правим сами. Ама помежду си не градете толкова с довари, дето да ви делят. Ами повече мостове, да ви събират. Правете, струвайте, оставете по нещо. Първом за това мислете. Като работиш със сърце, парите сами ще додат. Първомайстора на българската архитектура е бил човек с голяма вътрешна светлина, Претворена в градежа на мостове, къщи, обществени сгради и църкви, украсени с неговите прекрасни дърворезби. Елате и ги вижте във Велико Търново, градът на светлината.